Здравейте, здравейте, скъпи приятели, здравейте, здравейте! Аз съм водещия Спас, вие сте си у вас, а това е играта Познай коя е тази дума. Сега не я виждате, аз ще ви покажа след малко. Днес играете за фантастичната награда преса за коса. Трябва да познаете ето тази дума. Това е дума, която започва с Т като Тихомир и завършва на Ци като Ци. Ало! Виждате ли всички добре? Виждате ли добре думата? Ало! Ало, да? Ало, думата е тръцки! Тръцки! Ама тръцки! Не познахте, уважаема стара женице. Следващия. Ало? Имаме ли зрител? Ало? Трудоваци! Думата е трудоваци! Аз съм бил 25 години трудовак в Георга Димитров в чугуларния комбинат. Време си, приятел, там висеме 25 години се изпотяваме като... В чугуларната доле! Господине, не е трудоваци, но все пак висят. Разбира се, става дума за дума, която се среща навсякъде. Ходят, клатят се, висят по пейките. Ето, думата започва на Т, завършва на Ци. Ало! Ало? Да. Ало, Хубен! Хубен викам! Няма Хубен! Ми къде? Къде? Върви на майната си, къде? А кога ще се върне, бе, Леличко? Леличко? Бе, колеги, затворете му, бе! Затворете му, бе! Какво е това нещо, бе? Що да ми затварят, бе? Уважаеми зрители, познайте думата започваща с Т и завършваща на Ци, висят, клатят се и... Ало! Да. В думата има ли Ш? Няма Ш! Защото вчера в едни транации си издрах целите... Не, спрете, тихо! Бе, какво е това, бе? Бе, какво се позволявате, бе? Не е това! Благодаря за обаждането, но думата не е транаци, нито другите там издраните две, които... Ало! Ало, да! Ало, думата е за качалка. Не е за качалка! От качалка такава! Думата е Т, Ци! Хайде, де! Ало! Да! Това са Тони и Венци, дето се мутат у мазето, пушат, чупат, фърлат, изяждат компотите, унанират, перкендета... Тихо, бе! Абе, какво е? Не, бе, спрете ги, бе! Какво е това, бе? Аз ще се побъркам, бе! Бе, ще се побъркам, бе, хора! Бе, какво е това, бе? Бе, защо си, бе? Ало! Хубен! Да! Хубен, върна ли се от майната си? Не, Хубен, не се е върнал от майната си, върви го намери следващия! Ало! Да! Тапаци! Как казахте? Ей, тапаци! Браво, вие познахте думата. Думата е тапаци. Точно така, браво, тапаци. Но, щом ще ме обиждате, няма да ви дам наградата. Въпреки, че ако много ви трябва преса за коса, идете да си я купите. Чао!